Стара Загора, Меделина Попова и нейния събеседник Валентин Димитров, юрисконсулт на болница Тракия. Сега рекламите и ще чуем от Лекарския съюз представител на Етичната комисия. Подкрепиш каузи в DMS на 17777. Вече можеш да го направиш и с SMS абонамент и онлайн. Ангелите работят и след Коледа. Виж как на dmsbg.com. Всичко се променя, но не за краси не. Винаги в магазина до вас. Щастливите животни. Фуражи Русица. Ако искате животните в вашето стопанство да растат бързо и да бъдат здрави и щастливи, Фуражи Русица. На 30 март в зала 1 на НДК оперната звезда от САЩ Карва Диликов и солистът от миланската скала Марио Маланини ще бъдат Кармен и Дон Хосе в изпепеляващата любовна драма на Бизе. Диригент Найден Тодоров, хор, оркестър и балет, Държавна опера Русе. В операта Кармен участват и българските солисти Мария Цветкова и Александър Крунев. Мащабният спектакъл на Кристиян Михайлеско, адаптиран от Огнян Драганов, ще се състои в този състав само веднъж на българска сцена. На 30 март в зала 1 на НДК. Билети, билетен център НДК, Ивентим и Тикет Портал. Организира Монте Мюзик. За всички любители на денс хитовете, танци по никое време. Всеки вторник от 15 часа.